Сега бейте си ще съм най-добре, че ще бъде гейминки, не ще имам Kitty Wizards. Така, вече съм се слушател, не ме чуете звуците на играта. Аре, бе, какво стана, бе? Някой ме цели, бе. Та, при малко за пестин кой ще си купих... Explosion на Kinetic Wizard, да? Explosion 1. Също по разъвам на това не стане се. Ара, мори, бе! Ара, мрати, бе! Взимайте поинтовете, че ще не бият тия мазници. В принцип червения цвят е будещия пунт. Това не ще трябва сега се злагаме. Уха, обрех го точно си после. Продължаваме да се спомня. Ара умре! Ара умре! Ара, бе, кой ще умре първо? Ще умре. Фак, това си ловно с... Как ще си? Това ме замързява. Да. Трубичко си да играйте, да? Я не знам, че червените ще ми бъдат. Тук така се страна на мозгър. Вече. Ара, бе, кой ме замръзи пак? Червените са добри по-спът. Които са солдаци на някои спът. Това... Бърна как крити консу. Ето да бъде нещо. Само ще червени са. Бърна, защо моите не пазите? Шакът не бъде да си. Пич, виждате, че са там и тези. Окей, обидно един. Това са на един въпрос. Ще бъдам тук. Не съм хващен на тези. Добре, защо само аз играя? И моите спът всичките. Ара, бигу е! Мога! Аз даже си имам сама ръкът. Ема ръкът. Уха, обихме го този пак. Обаче, че не ли ще ми бият този път. Аре, бе, махайте ги тя. Къвка ми се си така. Аз пазя пълен палка, защото имат със лукавици. Слач само ми трепя и така ми жаде. Казвам, това ми спомня. Ара, бе, радич. А то с много упорите! Е, го, брат. Много е, ара, бе, помагай ми никой. Няма да
pauză să nu să. Nu să iau sam. Facă! Arele! N-ai mai nervă tichiua oamenii. Valeu, já tô se pisotar, tchau.